Националният парк-музей Шипка Бузлуджа обяви обществени поръчки за изпълнител и строителен надзор за проекта по реставрация и консервация на паметника на свободата. Те са на обща стойност около 14 милиона лева без ДДС, като за неочаквани разноски са заложени 20% от посочната сума, сподели доктор Чавдар Ангелов, директор на институцията. В края на миналата година завърши изцяло процеса на изработването на проекта за консервация и реставрация на паметника на свободата. На 30 октомври 2023 година беше издадено разрешението стоеше от страна на главния архитект на община Казан, което приключихме с проектната част на работата, като веднага след това пристъпихме и към самото обявяване на обществените поръчки, с които трябва да възложим изпълнението на предвидените в проекта за реставрация и консервация строително-монтажни работи. Това е едната поръчка, а втората е за определението на лицето, което ще упражнява независимия строителен надзор по време на изпълнението на самия проект. Разбира се, тези дейности по подготовка на поръчките бяха стартирани още през лятото на миналата година. И слава Богу, на 15 декември обявихме поръчката за възлагане на строително-монтажните работи с прогнозна стойност от 14 226 000 лева без ДДС. Като тук веднага искам да направя една скоба да вкарам. В тези 14 милиона влизат и предварително предвидени от проектантите 20% непредвидени разходи, които евентуално биха възникнали при изпълнението на самия ремонт. Тъй като големия обем на самия паметник допуска, че е възможно някъде да изкочи някакъв проблем, който при самото обследване не е бил локализиран. Така че е много вероятно самата стойност на средствата, които ще бъдат изпълнени на изпълнителите за ремонта, в крайна сметка да падне още надолу, тъй като щом няма изпълнени дейности, няма как да бъдат и разплащани. Втората обществена поръчка беше обявена на 21 декември. Тя е за осъществяването на строителния надзор. По графика, който сме си направили, до 30 януари 2024 година приключва набирането на оферти за строителния надзор, а до 9 февруари тази година включително приключва набирането на оферти за изпълнението на строително-монтажните работи. Това, което предстои да се случи в следващата седмица, е да назнача като възложител две комисии, които да разгледат съответно постъпилите проектни офертни по двете обществени поръчки, тъй като тази за СМР-то е доста по-обемна. Там предвиждаме малко по-голям срок да бъде даден на комисията за работа, тъй като в количествената сметка са предвидени над 250 позиции, които следва да се изпълнят в рамките на изпълнението на проекта за ремонт. Така че там, вероятно, края на март, началото на април, ще имаме отговор на въпроса, имаме ли лице обявено за победител. Ако това е така, по закон е предвиден един 10-дневен срок, след като бъде уведомен победителя официално за това, в който останалите участници в надпреварата имат право да обжалват процедурата по една или друга причина. Ако, надявам се, нямаме такава опция, това означава, че във втората половина на април вече можем официално да сключим договор с обявение за изпълнител за ремонт на паметника на свободата. Тук има, разбира се, още една условност, и тя е, че ако една от двете процедури завърши без успех, няма как да започне другата, защото те са взаимно свързани. Няма как да започне ремонт без да има строителен надзор или обратно. То, ако имаме строителен надзор, пък нямаме определен изпълнител на СМР-тата, логично е, че работа няма как да започне. Така че това е един процес, но сме още няколко стъпки напред. Много се надявам всички, които тръгнат да кандидатстват за тази работа, да отчитат статута и значението на този паметник, защото той има огромно емоционално значение за националното ни самочувствие и аз не се съмнявам в професионализма на всички кандидати, но тук освен професионализма трябва да се вложи една идея, душа и сърце, защото паметникът е построен с много усилия, с много лишения, с много мъки, след дълги десетилетни отлагания, построение със средства, събрани от дарения от целокупния български народ през 20-те и началото на 30-те години, каквото не е достигнало тогава държавата, го е додава. И това няма да бъде просто ремонт. Средствата ще бъдат осигурени от българска държава, но тук идеята е да наистина да се отнесем изключително сериозно и подобаващо към, с респект и уважение към един от най-знаковите монументи, който сам по себе си за по-голямата част от всички нас българите олицетворява въобще идеята за независима и свободна държава. Другото важно нещо, което е добре да отбележим, е, че паметника на свободата в момента, в който имаме изключен договор с изпълнител, ще бъде затворен за посещение в рамките на срока, определен по договор.
Изготвеният проект предвижда да върне автентичния вид на паметник на свободата чрез отстраняването на всички изолационни материали и мазилки, които са положени във вътрешната му страна, за да се открие каменния градеж, който при направените преди 2 години проучвания се казва, че е от много добре изпълнена каменна зидария. Максималният срок за изпълнение на обществената поръчка е в рамките на 3-летни сезона, като паметника ще бъде затворен за 3 години. Проектът е разчетен да бъде изпълнен в рамките на 3 календарни години, това са 1095 дни. Това е максималният срок, който ние сме задали на потенциалните изпълнители. Предполагам, че те, вероятно някои от тях ще го ще предложат в офертното си предложение по-кратък срок за изпълнение, но в крайна сметка ремонтните дейности би следвало да се разбира, че ще бъдат извършени в рамките на 3 летни сезона, които логично попадат в рамките на 3 календарни години. Другото важно нещо, което използвам възможността, която ми давате да се обърна към всички потенциални изпълнители, макар че това не ми влиза в задълженията, е наистина много внимателно да прегледат проектната документация, техническата спецификация, доста е подробен проекта. И когато си предвиждат силите, с които смятат, че биха могли да свършат обема работа, който е заложен, да разчитат един фактор, който не е отразен в самата проектна документация, това е метеорологичната обстановка. И това не е проблема с температурите, с снега, дъждовете, а вятъра. Всъщност това е една компонента, която никой не може да предвиди, а от силата на вятъра зависи скоростта, с която ще се изпълни целият проект, защото всички познаваме, поне местните хора, спецификата на времето в района на паметника на свободата. Има едни нива на сила на вятъра, в които е опасно да се стои на открито, респективно да се работи. Приемаме условно, че това ще бъдат 3 години. Причината за това е, имаше вариант, който се обсъждаше евентуално да разделиме дейностите, да се изпълни първо ремонтните дейности отвън, последствие да се изпълнят тия, които са предвидени във вътрешността на монумента, но при изчисленията, които се направиха времевите, по-скоро ще да излезе, че ще отнеме повече време, макар и разделено, като да го затваряме, затова се прецени всичко да се направи наведнъж. Другата причина е, че по смисъл на закона за устройство на територията, в момента, в който започне работата, практически това се придобива статут на строителен обект, строителна площадка. И там няма как неоторизирани лица да извършват каквото и да било движение. На практика целия връх от хората, които познават, от пилона, там където свършва пътя, и около паметника се превръща в строителен обект. Но в крайна краища това неудобство, предполагам, всеки ще го приеме като нещо нормално, за да може да се свърши работата максимално бързо и качествено, както безопасно за изпълнителите, така разбира се и за евентуални хора, които проявяват любопитство. Разбира се, Националния парк музей Шипка Бузлуджа, всички знаят, че е разположен на доста голяма територия. В нашите граници, освен паметника на свободата, има още около 25 паметника. Ние така иначе няма как да ограничим самия достъп към върха. Предполагам, че ремонта, защото това ще си бъде наистина мащабно начинание, ще предизвика достатъчно обществен интерес. Но това нещо ще мине. Това ще се отрази, разбира се, и на всички чествания, които там организираме във връзка с националния празник и годишните от Шипченската епопея. Така както се движим в момента, тази годишното отбелязване на националния празник ще се протече по начин обикновен, такъв какъвто до сега го познаваме. Вече върви подготовката и организацията на събитието от страна на община Казанлък, мисля, че тази година са домакин. Разбира се, и ние се включваме, органите на МВР и така нататък и така нататък. Ако имаме вече сключен договор към началото на лятото, ще променим графика на предстоящите чествания на Шипченската епопея. Но музея, казах, е достатъчно голям, има достатъчно място, където бихме могли по подобаващ начин да почетем паметта на всички, които са загинали при отбраната на Шипченския проход, руски офицери, войници, български опълченци или въобще всеки, който по един или друг начин с някаква лична жертва е допринесъл за освобождението на България, за възстановяването на българската държавност. Вече за предстоящите третомартенски чествания и Шипченската епопея ще мислим допълнително в перспектива, но най-важното е ремонта да се осъществи, защото тази паметник е построен в периода 1926-1930, официално е открит на 26 август 1934 година, т.е. тази година отбелязваме и 90-та годишна от освещаването на монумента. И от този момент насетне са правени периодично ремонтни дейности върху него, като последния цялостен в подобен обем, като този проект, който сега ще изпълняваме,
е разработен в средата на 70-те години на 20 век и е изпълнен в начало в периода 1981-1982 година. Тоест вече повече от 41-2 години такова пълномащабно такъв пълномащабен ремонт на паметника не е правен, а той определено има нужда от това. Много хора, между другото, през последните години поставяха въпроса в медийни публикации, в социалните мрежи, че паметника изглежда ужасно и така нататък, и така нататък, къде била държавата, респективно музея. Причината всичко това да е така е, че екипа на музея взе решение да не тръгваме на вариант да правим козметични ремонти, защото дори да трябва да бъде сам един квадратен метър от някаква стена, трябва да правим проект, който се изварява целият път на съгласуване с компетентните органи, тръгна се на варианта да се направи цялостен проект и да решим проблема кардинално. Още повече, че особено във вътрешността на паметника тези петна, най-вече от течовете, които се виждат, бяха съзнателно оставени там, защото паметника е висок 31 метра и в определени ситуации пораженията във вътрешността му подсказваха откъде може би отвън идва проблема, което пък помогна на проектантите по-добре да си свършат работата. Включително бяха, когато се сещам, едни от такива ревизионни отвори бяха правени в изолационните материали, които покриват вътрешната стена на паметника, за да се види всъщност състоянието на задарията зад тях. Едва ли не, че това нещо съзнателно се е допуснато. Няма такова нещо и само искам да отбележа, тъй като напоследък доста, откакто всъщност излезе новината, че тези обществени поръчки са обявени, има доста хора, които се притесняват по отношение на това каква ще е съдбата на паметника на свободата. Паметника на свободата, поне що се отнася до българската държава, Министерството на културата и Националния парк музей Шипка Бузлуджа, си остава на мястото. Това е нашия паметник български, който до този момент за цялата документация от края на 2017 година до буквално няколко дни преди нова година, която държавата всъщност е вложила за изработването, е в размер на повече от 340 000 лева. Намеренията са абсолютно сериозни, паметника да бъде ремонтиран и да продължи да изпълнява тия функции, за които е бил замислен и в крайна сметка създаден. Това, че ще бъде рушен, местен, всякакви други екзотични такива варианти, включително, че някой ще прави опит да заличи участието едва ли не на руската армия в не само в отбраната на Шипченския проход, ами въобще в едва ли не в процесите, свързани с освобождението на България, аз поне нямам спомен да познавам такъв човек, който има отношение към подготовката на този ремонт. Напротив, паметника ще получи всичката грижа. Надявам се, че проектантите са свършили добре работата, изработвайки този проект, който предстои да се изпълни, и се надявам, че ще попаднем наистина и на изпълнители, които освен професионалисти ще бъдат и добри български патриоти, които ясно ще се дадат сметка с каква работа се захващат. Защото този паметник не е кой да е. И ние сме длъжни и ще направим всичко необходимо да се погрижим за него, така както предвижда българското законодателство и така както диктува съвестта ни като добри българи. Любопитно е, че проектът предвижда паметника да не бъде отопляем, както до сега. Идеята е по този начин да се реши проблемът с влагата, която се образувала при конденс, споделя доктор Чавдар Ангел. Той отбелязва, че това би подложило на риск движимите културни ценности, които ще бъдат експонирани, и по тази причина проектът предвижда на всеки етаж да има климатизирани витрини, осигуряващи необходимите параметри за експонатите. Паметникът на свободата ще бъде снабден и с дизелов генератор, който да осигурява постоянно захранване при евентуални прекъсвания на електричеството, за да могат да се поддържат системите, гарантиращи безопасната му експлоатация.